Ognjena kosa i reaktivna ranica. Slikne mu използват го без граници. Майка му заете, баща му дома. Скоро куче за друга. Ядосаш ли го с нещо по-добре, не му се мяркай. Мега екшън се разхиба някъде до парка. Превръща се в чудовище, но всичко е на жест. Това е живот, нашия Джони Деб.